има малък проблем, възможно тук да влиза вода. Не бой се, бабо, я се плаши. Трябва да сглобяваме алфата, да изслагаме турбото, обаче Васко се обади, че на Голфо багажника се пълни с вода. Volkswagen, das Auto. И да му помогна да свали задния капак, защото е изгнил. Да го даде да му го кърпят. Той се държи на двете панти, има по две болчета. Проблема е, че там имаш инсталация за задната чистачка, светлините на номера, вода за чистачката. Сега трябва да видим как ще ги... Аре, ние ще ги извадим, ама евентуално като я сглобяваме после как ще се наврат тия кабели обратно. Не съм много убеден, но сега ще видим. Не бой се, бабо, я се плаши. Това да тури винче, това ще го забравя. Сложи му винчето. Виждаш ли тук са едните кабели? Ма куче се вади, я не им представя. И ми... Те ще си извадат, ама после как ще ги вкараме ми е по-интересно. Ей, събирай си ги тия работи, нека. Събирай си щипките, дето държат кабелите. Това не ми изглежда като да е от завода. Какво да е? Викам, че това не ми изглежда като да е от завода, ама може и да си е. Така, това е кабеляка. Тук и по... Нема го вади, ало там... Ема нема, то тук идват кабелите. Кабелите, ма... После некак си трябва да вържиме с някаква тел и да ги върнем обратно, иначе не му откачиш капак. Това, за... това е подгрева за задното стъкло. Ето тук има едно. Ето, извадихте ги, после ти че си ги сложиш. Ха-ха. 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 А това къде че във задните ми е бен за маркуче. И тук че ти пуснеш да ти цъка. Оттам има още един кабел ли е? Маркучето. Азат няма там трябва маркучето. Ми какво маркуче, нали го откачихме маркучето? А това сигурно е вакуума за централното. Ека да го отрежем. Да го отрежем? Ева... Ека ще без това немаш. Те тук е го режем. Нема бе, нищо нема да режеме бе. Ти ще го начал. Така. Това е... Заминал. Ама има и вода, виж ли това? Да, да, с дървото няма да падне. Супер е. Не е здравословно да си подпира капака с пръчка, затова ще му поръчаме едни нови амортисьорчета от T-AutoBG. Ако и на вас ви трябват някакви части, може да използвате този код за допълнителна отстъпка. Днес ще пазаруваме за DAS Auto, колко ли вече генерации има. Аз наистина не знам. Мислех, че са поне 7, но се оказа, че са 8. Може да напишете долу в коментарите коя е най-добрата според вас. В случая ни трябват части за тройка, не че има значение, но е печка, карусерия, газов амортисьор за багажник. Най-бюджетният е 14 лева. Най-скъпият е 37. Ще поръчаме ето от тези. Такива си сложих на BMW-то преди година и не съм имал проблеми. Не че го карам де. Ако ви трябват нови авточасти, както виждате на T-Auto има всичко. Това е някакво много стенно, не знам. Аз пробах от 90, ама тръгна да превърта. С звездогайчно ключе трябва да стане. Осмица се оказа. Просто е наслоена тук през годините. Е бладисано много пъти. Трудно се отвива. Не искам да го напълвам с чук, че ще чукнеме, за да тръгне.
Защо не влиза камък космица? Да. Тук има малък проблем, възможно тук да влиза вода. Па тежи, дебе ми капако. Тежи стъклото. Не е толкова тежко. Ама сега какво искаш, да махнем и чистачката ли? О, не знам, сега че ви преценим. Ако искаш да махнем под пригодол. Дай пусни. Да туриме плочко. Ме, нема да си издраска, но не... Абе бега да нова машина. С отверха нещо? Не. Намерихме капак за голфа. Сега отивам да го взема с Маздата, защото тя има най-голям отвор на багажника. И тази тел съм си я намерил, с нея ще се опитам да навра кабелите обратно в новия капак. Не се оказа много лесна задача да намерим капак. В смисъл, не че не намерихме бързо, обаче тук в Перник в OLX-а няма нито един голф 3 на части. Което беше много странно. Все пак намерих в интернет един и той е много специален. Ще го видите сега. Васко искаше да си даде стария капак да му го изкърпат. Обаче аз не си представям точно как ще се случи това, защото той е изгнил най-много точно под номера. И отгоре, където са плафоните, където е копчето за отварянето, всичко е леш. Не да кажеш да се завари една права ламаринка или нещо такова. Да не говорим, че те много гният около рамката на стъклото. Не че то, който ще вземе, нали, няма да има никаква ръжда. Но поне се надявам да е по-добър. Гледайте сега какво става. Ти гониш. Между другото доста е кадърно окомплектован и сварен. Оставили са ключа отзад. Кабелите не са ги извадили. Това не знам къде отива. Или в колонката, или горе на тавана. Направо са го откачили. Не са рязали инсталацията. Няма някакви точки си ръжда. И тук е боядисано, но е приличен. В сравнение с белия капак, той е топ. Си го консервирал. Но вика на гоза, пуска, да съм бешлава пуни без това, това. Чувствала е тая кора, да видя къде са му конекторите, може да са тука някъде. Да не се налага това да го навираме в новия капак. Какво сложиме пром кръкви? Кое бе? Айде, това трябва да се. От тука няма смисъл, защото трябва да се разглавя пак толкова. Да, аз ще го фанем и ще го държим. Я да го нагласиш. Ти да го нагласиш. Капан за голфари. Много да резнем с шлайфера една дупка. Буксите да минат тук горе на високото, после е лесно. А ти не му тури метел нещо. Зато ти това маркучето не върза. Чекай, спокойно, само спокойствие. Не бе, само споделям. Спокойствие. И силна храна. Не къде отива. Къде отива не знам. Има някакъв смотан маркуч за дренаж. А да, това е с шибидах. От шибидаха тук ти оттича водата. И той базика работата. Иначе съм го почти свалил това. Готово. Така. Едно болче имаше.
А? Ключа тук ли от колата? Дай да видим сега. Да се меткам. Какво ще работи, какво няма да работи. Еха, даже е с лед такива. Специални кружки са ти сложили. Сега що да правим? Дай на контакт. Я дай габарити. Еха, добре. Я бутни задната чистачка. О, как беше? Бен... Викаш, никога не ти е работила. Напред може би да бутнеш, не знам. Отдавна не съм карал гул. Добре. Добре. Еми, той му е. Работи. Всичко си работи, сега трябва да съберем от лево корите. От десно трябва да се прокара за вакуума, за централното, само че той не работи отдавна, така че няма го закачаме. А това не е за чистачките? Това не е за чистачките. Не, е, това е за чистачките. А то пръскаше ли ти за чистачките преди? Това не пръскаше, да. Така мисля, не помня, но... Има то, ние нищо не сме разкачали, само да, тръбата. Да, не бе, казвам. Добре, дай да видим дали... Че... И гледай да не те тресне капак. Вода, има всичко. А, добре, че ти я остави отворен. Моя вима. Закали, бе? Да. Добре. Като ново е. Да, бе. Ау. Чук. Чак чук, надали. Значи нещо да излезне, са нещо да си влезне. Славката изкара книжка за камион. Браво, нали. Е, па нали го че мотива? Щел сега да ходи да работи на едно место. Да има стажа малко. Да, да свикне с техниката. Да, он е свикнал, ама... Не, не е свикнал, само такова. Практика, да. Скоро я изкара книжката. А? Скоро изкара книжка. Как трябва? Да, и па нали от тук сме го свалили? Това ли искаш сега да ти сложим? Да си... Негде погладнах, викам къде е пато. Да си имаш такова, айде. От тебя. Ако ти поработи и подгрева на стъклото, ще паднем от смех. Ма работаше, бе? Е, сега не знам дали ще работи. Хабе ми си свързал всичко. Да, съм го свързал, но дали ще работи е друг въпрос. Е, как си па иска, сега това ви е толкова бъде. Така, това го прибираме, а това... Да го държиш по-навътре. Дали да не го приберем вътре окалника? Ето, некой ден, ако си я реставрираш, че си имаш маркуч вътре. Ще затворя, ама друг път. Твори се, бе. Трябва да го настроиме малко. Да го дръпнем на тука си. Или по-натука, ма. Честно казано... Добре ще. Като фуге, що годе добре. Дай да стегнем болчетата горе. И после ще го мислим. Затваря се, обаче проблемът е, че за да се затвори се, тряска и така.
вратата идва малко по-ниско и тук задира в етия работи. А за да се мръдне нагоре, трябва да се отвият болтовете, които са под тапицерията на тавана. Те не ми се отвиват. Тук няма реглаж да отиде нагоре. Не, това е много удобно. Точно за това е направено. Я да видим сега. Бомба! Като ново е, само че трябва да го центруваме сега налево надесно, защото виж, като отворим капака как мърда на десно май. Я виж са разстоянията като. Не бе, те разстоянията са добри, ама се затваря с взлом. А, бомба, ам че улегне? Че улегне ли? А, бе, сега стана пул. Не, честно да ти кажем, като фуги е идеално. Бомба. Това задира, бе, човек. Пали, бе. Ай, дръж да го модифицираме малко. На мутражен пул железо ли? Не, не. Къде е инструмента? Да, да налайде стъклото как бие. И па, че купим друго. Че купиме друго. Що? Дай нам пуба железо. Намерих едно хубаво железо, ай. По-читаво, че от това. Не, но нека седи. Дали не заспава? А виж как изкача като отключи. Може би тампоните го напълват. Добре. Е, по-добре не може да стане. Ти гониш. Нита базика сега. Натитета. Тук са новите амортисьори, които ще подменят дървото на Васко. Три ще го смажа, мамай. Кое че смазваш? То си има вътре. Много тегаво. Пати автомато! Трябва да внимаваш с това. Явно, че се лави. Сигурно. Това хари. Ама преди това му отиш бамбури. А може па. Готово. Айде, ти гониш. Аз отивам да си правим алфата. Чао. Що да чекам? Малко шоколадче, завтра. Еми, това е края на днешния клип. Аз отивам да правя някакви неща на алфата, които ще е за другата седмица. Там е доста тъжно, но това е положението. А вие не забравяйте да подкрепите канала, като ударите по един лайк и се абонирате. Ако не сте, да направим поне 10 000 абоната.